Автоактив автокъща предлага на вашето внимание нова оферта за Volkswagen Golf 1.4 бензин, 80 конски сили. Един чудесен автомобил в топ състояние, много запазен и с много добри параметри. Старият двигател 80 конски сили подлежи на газифициране без проблем. Хубав цвят, сив металик, много запазена, без никаква корозия. Работещ климатик. Вътре много запазен, без никакви забележки по салон. Хубава кола с добри параметри, налична на нашата автокъща. Може да се вземе и на лизинг. За повече инфо на посочения телефон. Имаме и други интересни оферти. Разгледайте нашия вебсайт. Желая хубав и успешен ден от Автоактив автокъща. От Автоактив автокъща предлагаме на вашето внимание нова оферта за Toyota Avensis. Двойка D4D, 126 конски сили. Един чудесен автомобил, Евро 4, с 6 скорости, пак подчертавам D4D. Седанов вариант, алуминиеви джанти, сервизна документация, нов внос. Много запазен и интересен автомобил, Toyota оригинал. Вътре климатроник, всичко си работи, здрава е, ходова част, скорости, съединител. Възможен е и лизинг към този чудесен автомобил. Пак подчертавам, 6 скорости, климатроник. Хубава и надежна кола на достъпна цена. Мултиволанче, управление на музиката, пълен L пакет, 4 L стъкла. В момента разполагаме и с други японски автомобили, може да разгледате нашия вебсайт. Хубав ден от Автоактив! От автокъща Автоактив предлагаме на вашето внимание нова оферта за Шкода Октавия 1.6 TDI, 105 конски сили, 2013 година на много достъпна цена. Нов внос, 6 скорости, един чудесен автомобил с теглич, с хубави гуми, сервизна книжка, реални километри, здрави скорости, мотор, чисто нов съединител, обслужен и сервизиран, пак подчертавам, нов съединител, много достъпна цена, Евро 5 автомобил. Колата е нов внос, работи перфектно, всичко климатроник, всичко си е 6. За повече инфо може да посетите нашия вебсайт. Имаме и други интересни оферти. Желая хубав и успешен ден от автокъща Автоактив.